Благодаря ви. Бели ветри са повели, на череши разцъфтели. Не са били бели ветри, най-са златни кумове повели. Бяла булка под венец. Стъпи и престъпи, булчице млада, стъпи и престъпи и назад не поглеждай, че тъй, както се отделя жито от слама, тъй се отделя Мони, чедо от мама. Я изгрей, изгрей ясно слънце, да огрееш двама млади и неженени, дето искат да се оженят, свой дом да създадат, шарени люлки да лолеят и дребни дечица да милуват. Не ти ли казаха, момина мале, да не градиш равни градини, да не сееш цвети всякакво, да не гледаш Мони хубава. Дойдоха сватове, мале, градинката ти обраха, момата ти, мале, взеха. Ела се вие превива, Мони се с мама прощава. Прощавай, мале, прощавай, дето си мене носила 9 месеца под сърце и 3 години на ръце. Прощавай, мале, не забравяй градинката ми да поливаш. Сутрин, мале, с росна росица, по обед, мале, с бистра водица, а вечер, мило мале, вечер с майчини дребни сълзи. Аплодисменти, дами и господа, за нашата прекрасна майка Мони, страхотна жена, която подарява своето дете в ръцете на нашия уникален младоженец. Я излез, Моткова, мале, излез да видиш какво добро иде. Добро иде! Ваш по-добро ти води. Син ти иде, мале, снахица от мяна ти води. Гълъб иде, мале, гълъбица води. Месецина, майчице, месечина ти води. Куда расната порасна сърчето ти, мале. Доскоро беше, на скутно държеше. Доскоро ожулено голямо с целувка милуваше. А сега голям мъж е станал, готов е от теб да се отдели и свой дом да създаде. И стопанка на сърце да ти доведе. Аплодисменти, дами и господа, за нашата мъжка майка и за прекрасните им сълзи от радост. Това е една страхотна и много емоционална сватба, на която аз имам честта да присъствам. С най-голямата си любов и уважение към нашите младоженци, прекрасните майки, които плачат с най-красивите сълзи на света. Защото, мили гости, нашата прекрасна мъжка майка, заповядай, майчица, отпред пред децата, е месила 7 дни и 7 нощи, богача от любов и сърце, моли да те посрещне, защото ти от днеска си нейното ново чедо вкъщи. И сега, майчице, само със сол, помъничко и на двамата, покажи през какви солени моменти си минала с бащата на Денис, за да стигне той до днес, за да покаже какъв горд и красив младоженец може да бъде. Айде, мамичко, по-малко сол, за да видят солените моменти. Давай, моли, давай. Втори път няма да ти се падне свекърва да те храни, така че не прибирай някакви странни навици. Мамичко, сега по едно малко залче с мед на младоженците. Може и по повече, мамичко, нека да им е сладко. Нека да им е сладко, да им покажеш хубавите моменти, когато ти си се радвала и се усмихвала най-много, ако се отглеждала прекрасното си синче. Давай, мамо, смело на децата, моли, давай по-бързо. Свекърва втори път няма да те храни, така че с широко усмивка. Вкусно ли е, моли, свекърва сол и мед да ти даде? Я кажи, нещо не се покажат вкусовете, нали? Така ще се засмава много. Сега, мила мамичко, по едно хубаво салче само с мед, само мед. На нашите прекрасни кумове, които с най-голямата си любов и с най-голямото си приятелство и уважение са застанали днес до най-прекрасната булка и младоженец за 27 август 2016. Най-добрата двойка за 2016. Това са Мони и Денис семейство Мехмед. Аплодисменти, дами и господа, за булка и младоженец на годината. Мони, сега ще ти моля да дадеш твоите прекрасни неща на Денис, защото ще имаш малко работа. Днес ти не можеш само да се красееш. Сега ще ти помоля мънички залчета, че ще решиш в какво да ги подобиш и да ги покажеш високо на гостите. Подоби ги в какво.
си решиш. Хубаво. Давай сега горе високо да видят всички. Какво си? Ето, дами и господа, скъпи гости и наши приятели, какво направи нашата Мони. Но тя с тях ще захрани нашите две мамички. Мони, много сладост и много радост ти пожелавам, както потече меда по роклята ти, мила Мони. Сега, мили мамчета, Мони ще ви даде по едно салче, за да ви покаже как ще говори с двете майчици от тук нататъка. Нека устичките им да са затворени и къщичката да им е тиха и спокойна, дами и господа, защото така се с майки говорят. Вижте как само целуват ръцете и браво, Мони. Много емоции сме забравили някои тънкости, но ти си тук на място и затова, че ще се справиш с всичко. Внимавай, че украсата е малко податлива. Може ли малко аплодисменти за нашия прекрасен кум? Това е Тонча и нашата прекрасна кума Семра. Айде, куме, давай смело, нека да се чуе. И първото детенце силно да плаче в къщи. Ще плаче ли бебето Туни или няма да плаче? Ще бъде кротко като кума, мисля, че. Това вече е лошо. Много ще пищи детето, защото кума го предизвиква. Много дечица пожелавам на младото семейство да плачат в тази къща и да се радват с тези прекрасни плодове. Майката на Мони, близнаци и тризнаци, аз ви пожелавам. Нека носи да се радват на тези прекрасни моменти. Сега, мила Мони, спокойно. Дигнете първата на здравица на вашето прекрасно семейство с вашите уникални кумове и нека този тост, дами и господа, се запомни рождения ден на семейството на Мони и на Денис. Дигнете високо чашите и отпийте до дъно. Айде, дами и господа, още никога и аплодисменти. Давай, Семра, давай, до дъно. Сега, куме, ти до тук тихо седеше, се си играеше, Кърфичка искаше за цвете. Колеги, може ли една идея по-тихо, че нямам сила и ще засковече? Кърфичка търси за цвете. Аз сега да те питам на тебе, горчеше ли ти шампанско таджаба или сладнееше, или искаш пак да повторим, за да опиташ? Малко! Дайте още малко шампанско на нашия кум, защото малко му горчи. Много мъничко, ако може, само извинявайте. Я да видим куме, горчилите, сладнелите. Давай, куме. Айде още едни аплодисменти за нашия прекрасен кум. Айде, Тони! Давай. Нещо стана сладко. Да ходим до баба на пазара за шекер, или? На нашия кум, дами и господа, му се горча, защото ще казваме на нашето семейство горчиво! Сега имам един въпрос към нашата кума, която чакаше много отдавна и много дълго този момент и се чудеше дали ще попитам. Вие от колко време сте заедно с нашия прекрасен кум? 3 години. Нашата кума и нашият кум са заедно вече от 3 години, дами и господа. Сега те ще ви демонстрират как изглежда едно горчиво на 3 години стаж. Айде за кумовете! Горчиво! Настъпи един прекрасен момент от твоето сватбено тържество. Пред теб, колега, може ли малко да намалим? Аз направо не знам къде си. Мила Мони, пред теб има едно прекрасно менче. В него има бяло и червено цветенце. Бялото олицетворява момчето, червеното момиченцето. Ако бялото е по-напред, първо момче ще пее във вашата къща. Ако е червено, ще даде момиченцето. Смело, Мони, те моля, с дясното краче е най-красиво. Ритни напред, за да видим какъв ще бъде късмето на вашето семейство. Давай смело, Мони, ритай! Айде, повтаряме втори път, нямаме никой. Ще да се замъчи бебчо, явно ще са двечки, да знаете, за това не излезнах. Айде, Мони, втори шанс! Смело, дами и господа, близнаци ще са, да знаете, двечки ще бъдат и близнаци ще пеят в тази къща. Сега, скъпи
скъпи младоженци, с десното кръче, предводени от вашите прекрасни кумове, ви каня на вашата прекрасна сватбена маса. Заповядайте, колеги, моля Мендълсън да посрещнем уникалните двойки до сватбената маса. Заповядайте, благодаря ви. Evet, damat bey geline gelsin, kırıstıkları güzel bir eserimiz. Konuşsana bir tanem, neden hep susuyorsun? Onların isteği bu, özellikle onlar için gelsin. Konuşsana bir tanem, neden hep susuyorsun? Susmak değil neden anlatmıyorsun? Konuşsana bir tanem, neden susuyorsun? Ay aman, susmak değil neden anlatmıyorsun? Ay, susmak değil neden anlatmıyorsun? Gizleme olursun, saklama hislerini. Sen de ona damat aşıksın ama o da sana deliler gibi. Gizleme olursun, saklama hislerini. Sen de ona kıstın
suskun gözlerin neden mahzun bakıyor gözlerin gözlerinden sanki bir şey saklıyor. Neden suskun gözlerin neden mahzun bakıyor aman gözlerin gözlerinden sanki bir şey saklıyor. Ay gözlerin gözlerinden sanki bir şey saklıyor. Gizleme ne olursun, saklama istediğini. Sen de bana aşıksın aman, hem de deliler. Sen de bana aşıksın aman aman, hem de deliler.